Здравейте! Днес ще говорим за тема, за която никой никога не е говорил. Фейсбук. Фейсбук може да разваля много приятелства. Примерно тази случка по информационни технологии. А като сравниш запознанствата по социалната мрежа и на живо, има много разлики. Не. Човек, как да се запознаеш с това момиче? По някакъв начин привлича вниманието ми. Да, добър се. Сега ще дойда. И хората, които най-често сте срещали. Бячите. Моля, този баклук, как ще го прибия, само да го видя. Имаш ли проблем, баклук? Няма! Значи, разделяте по Фейсбук, може да си гати мъжкаря, може да скъсаш с което си момиче искаш. Ама на живо трябва да поговорим. За какво? Нищо. Просто мислех някъде. Дайте някъде да пим нещо. За гадните досадници, които постоянно ти пращат покани за тъпите си игри. И това беше първият ми опит да направя нещо от сорта на блог. А разбира се, ако искате, може да пустите канала на Стирато. И да, довиждане. Бах, що е далеч? Ей, те върти гласа.